Здравейте! Искам да ви поканя на новия курс на Softuni Creative интериорен дизайн за напреднали, който ще бъде воден отново от мен, архитект Петър Стефанов, вашите услуги. Курсът ще бъде подходящ както за всички, които са минали през първия курс за начинаещи, като едно естествено продължение с много по-комплексни функции за разрешаване, с по-комплексни казуси, с реални задачи. Ще се сблъскате с създаване на количествена сметка, ще започнем да визуализираме с V-Ray, който е един от най-добрите плагини за визуализации на световно ниво. Също така ще композираме кадри, ще се сблъскваме с истински материали, които ще ви бъдат достъпни, които са ви достъпни, когато искате да реализирате вашия проект. По този начин ще сте много по-подготвени за фактическата работа, която е тази на интериорния дизайнер. Очаквам ви в средата на ноември за следващото издание на този курс. Всичко добро!